горящата зона вони. Затегнете коланите. Гледате истинските Шумникови. Следва по Никелодиан. Тази седмица, от понеделник до неделя, предлагаме ви само най-доброто. Гледайте безкраен маратон с всички хитове на 2023-та. С Спонж Боб квадратни гащи, къщата на Шумникови, истинските Шумникови. Опасна сила. Тя е Лей-Лей и Монстър Хай. Не пропускайте маратона с най-доброто от 2023-та. Тази седмица по цял ден от понеделник до неделя по Никелодиан. Тази седмица от понеделник до петък в новите епизоди на Мистериите на Рок Айланд. Екипът е разтърсен из основи, след като открива ледена мистерия с познато лице. Докато приближават към разкриването на случая, времето на острова спира, но часовникът все още тик-така. Не пропускайте Мистериите на Рок Айланд. Тази седмица от понеделник до петък от 19:30 часа по Никелодиан. А сега рекламна пауза по Никелодиан. Как да се справиш с тези петна и с миризмата на съблекалня в пералнята? Опитай новите Персил дискове. Те премахват петната и миризмите дълбоко в тъканите, а миризмите в пералнята в още по-голяма дълбочина. За 10 пъти по-добро премахване на лошите миризми. Опитай новите Персил дискове. Пази далеч от деца. Ето го сладкото пони. Нахрани го с бутилката. Белините си сменят цвета. Истинска магия. Почисти му подковите и му среши опашката. Дай му морковче, момче. Да се забавляваме с памперпеци от Симба. Барби вълшебен пегас с фантастични цветни крила. Натиснете бутона за ярка светлина и звук. Погрижете се за него и добавете безброй аксесуари. Кукла Барби принцеса Малибу и Барби Ком Пегас. Търсете в Комсет. Това е новият автомобил за любителите на дрифта. Exhaust Drift Racer на Silverlit ще ви даде невероятно изживяване, докато управлявате и дрифтирате между всякакви препятствия. Окомплектован с гуми за максимално сцепление в различни условия, навън или вкъщи. Покажи състезателните си умения. Exhaust Drift Racer от Comset. LOL Surprise куклички с смяна на цвета. На дневна светлина цветовете се променят. На закрито или на слънчева светлина. Винаги с уникален стил. Косата, дрехите или аксесуарите. Виж как се преобразяват. LOL Surprise куклички с смяна на цвета от Comset. Flash Racer. Следващо поколение състезателен автомобил с сензорно ръчно управление във всички посоки. Вградена функция пара. Мощност, скорост и перпендикулярно движение, съчетано с чудовищен дрифт на 360 градуса. Flash Racer. Търсете в Хиполенд. Барби кемпер мечта. Къмпингувайте с приятели. Време е за бързалката. Толкова е високо. 1, 2, ей! Кой е гладен? Обичам да спя под звездите. Търсете в Хиполенд. Барби с изненада. Нови продукти са сладки животни и безброй изненади. Открийте кукла Барби. Магическа промяна. Нова серия кукли Барби с изненада. Добре дошли в света на Барби. Кукли Барби, свой свят си сътвори. Всичко случва се според твоите мечти. Свят вълшебен, най-любим. Чудни къщи и забава, стил и мода. Съвършенство! Уау! Открийте прекрасния свят на Барби! Барби екстра! Всичко облечи и с бижута на кичи и ще има вече екстра стил. Като слези, още дрехи избери и си много екстра ти. О, да! Нови кукли Барби екстра. Вкарай ти! 4! Оцели! Спечели! Играта на сръчност и стратегия баскет линия от 4. Дънфор! Предизвиквай гравитацията с кулата за баланс Gravity Tower. Изпробвай сръчността си, нареди всичките си части и спечели. Играта главоблъсканица за пътешественици стягай багажа, избери карта и събери всичко в куфара си. Не забравяш ли нещо? Тези и още много страхотни игри търсете в Хиполенд. Крайбейби с целувка. Те се изчервяват, когато ги целунеш. О, сладурче, дай им биберон и те ще спрат да плачат. А сега в Хиполенд ще намериш всички любими модели и герои от колекцията Крайбейби са невероятни коледни цени. Представяме ви машината за захарен памук за парти от Комсет. Включи я, сложи захар и направи памук за теб и всичките ти приятели. Супер забавно и вкусно. Направо да си оближеш пръстите. Машината за захарен памук за парти от Комсет.
Изучавай галактиката с Астропод от Silverlit. Изстреляй ракетата си с истински ефекти с дим. Всеки продукт те изпраща на нова мисия. Разкривай тайни, за да изпълниш мисията. 3, 2, 1. Изстрелване с дим и светлинни ефекти. Астропод. Твоето космическо приключение. От Комсет. Влез в света на 3D пъзелите на Равенсбургер. Сглоби любимият си пъзел от висококачествени пластмасови парченца и създай някои от впечатляващите модели. 3D пъзелите на Равенсбургер. А сега вземи и новия 3D Хари Потър Хогвартс замък, който ще те отведе на магическо приключение в астрономическата кула от Комсет. Готови да спасите града? Елате в зеления отбор! Суперфлай и неговите зли мутанти са намислили нещо, но костенурките са на штрек. Виж катаните на Лео, Майки, Нунчук нинджа движенията и Дони. Раф, Суперфлай, отиваш си, братле. Да пуснем водата! Колекция фигурки и комплекти костенурките нинджа пълен хаос. Търсете в Хиполенд. С подправките нагоре ли да ги хапвам или с подправките надолу? Добре, че си взех новия двоен пакет и ще имам двойно повече брускети да избирам. Брускети Марети са овкусени щедро от едната страна. И тъй като вкусът се усеща с езика, възниква и големия въпрос. От коя страна избираш да ги ядеш? Брускети Марети. Двете страни на вкуса и двете добри. Сега и в двоен пакет. Sleepy. Сън, вдъхновен от природата. Коледа идва с приказни находки в Fashion Days. Избери модни подаръци за близките и ефектна визия за теб. Празничните оферти те очакват само на клик разстояние. Направи Коледата незабравима. Fashion Days. Шеба, съпротивата е излишна. В Озон е време за подаръци! Открий безброй възможности за гарантирано щастие край елхата! Вземи новия PlayStation 5 за 1099 лева на изплащане с банка ТСК. Това беше рекламната пауза по Никелодиан. Хайде! Време е за снимка!